Нова година, нови цели, нови възможности. Ако и вие искате да стартирате новата учебна година по-ефективно, по-успешно, но също време и по-плавно, без стрес, това видео е за вас. В него ще ви дам 5 съвета, с които наистина влизането в новата учебна година след лятната почивка ще ви се стори песен. Здравейте, аз съм Муни, вие сте в канала на Езикова академия Олимпия и това е мястото, където ще намерите полезни съвети за учене, за езици и за всичко, което е свързано с тях. Както вече ви казах, в това видео ще ви дам 5 лесни стъпки, с които да направите прехода от лятото към есента и новата учебна година много по-плавен. И да не губим повече време, нека да видим и кои са 5 съвета, които съм подбрала. Съвет номер 1. Определи целите си. Това е много важно. Какво искате да постигнете през новата учебна година? Просто да поддържате нивото си, да научите чисто нов език, да минете цяло ниво, да вземете сертификат. Какво точно искате да правите? Когато имате някаква конкретна цел пред себе си, това определено ще направи пътя много по-лесен и много по-ясен за вас. Съвет номер 2. Създай си план. Да, знам, че има много хора, които не обичат плановете, но този план определено ще ви помогне отново да успеете плавно да навлезете в целия процес и отново да започнете да учите с удоволствие, защото лятото, когато спрем да учим, спрем да се занимаваме, да, излизаме от тази рутина и нещата се случват малко по-различно. Какво имам предвид под план? Направете си един реалистичен график на неща, които да правите преди началото на учебната година. Може да е, например, да си погледнете думите, на ден да слушате аудиото от учебника, от миналото ниво, това, което сте слушали през изминалата учебна година. Важното е, като си правите плановете, да поставяте реалистични точки, както и в първия ми съвет, трябва да си поставяте реалистични цели, защото иначе после ще се разочаровате и няма как да се получат нещата. Съвет номер 3. Организирайте си материалите. Ако тепърва сега започвате да учите език, да, вие няма да имате много материали, но пък може, например, да си купите химикалки, да се свържете с вашия учител, да разберете кой ще бъде вашият учебник, да си го набавите, да имате химикалка, тефтер, какво още ви е необходимо, ако вие самите искате като допълнителни материали, може би неправилните глаголи по немски, по английски, по гръцки да си вземете нещо, някоя картинка, някоя книжка или пък музика да си пускате за настроение. Наистина организирайте си материалите, а пък ако вече учите, погледнете какво имате, какво ви е останало, какво може да използвате. 100% имате някои флаш карти, които ще ви помогнат отново. Те пък към преговора могат да ви помогнат. И ето, нещата лека по лека се случват в малки стъпки. Съвет номер 4. Изградете си рутина. През лятото много често рутината се разнищва, става на пух и прах, просто защото ни се иска да мислим за нищо, което е съвсем нормално. Имаме нужда винаги от почивка, но лека по лека, покрай всичките тези неща, които сега изборих, успитайте всичко това да се превърне в ежедневие. Дали било то сутрин с кафето, в метрото, в колата си пускате аудио за фон, в обедната почивка ли нещо ще бъде, след обед ли, след като се легнат децата ли, или пък докато карате, докато се с бебето в парка, то докато спи, нещо дали ще правите.
събота и неделя, дали ще бъде нещо по-голямо, за което ще имате време. Важно е да отделяте време и лека по лека това да се превърне във ваш рутина, защото когато нещата си имат своята повторяемост, мозъкът свиква с тях и ги търси и иска да ги прави. И дори тук мога да кажа, че една добре изградена рутина помага и за запазването на мотивацията, защото мотивацията понякога се клати. Разклати ли ни се мотивацията, много трудно се завръщаме към нещо, което правим. Но когато имаме рутина, когато нещо се е превърнало в навик за нас, ние си го правим и по този начин успяваме да си постигаме целите. Последният ми съвет номер 5 е награждавайте се. Да, мотивацията, всичко, което сега го изборих е много важно, но също от изключителна важност и степен е да имате някаква награда. Затова си поставяйте реалистични цели, лека по лека да ги постигате и след всяка постигната цел се награждавайте с нещо, което ще ви кара да се чувствате добре. Поставили си за цел да научите 50 нови думи. Научавате ги, нещо си вземете. Всеки има различни желания, които биха го удовлетворили. Така че, ето го. Купете си нов тефтер или пък ще си преговоря всичките думи и след това ще запиша на курс едномесечен. Винаги си поставяйте някакви реалистични цели, но след като ги изпълните, се награждавайте, защото по този начин мозъкът ще каже: аз успях, наградих се, продължавам напред, за да може да поддържаме мотивацията и желанието за учене. Скъпи олимпийци, това бяха моите 5 съвета, с които смятам, че много плавно и ефективно и разбира се с удоволствие ще навлезете в новата учебна година и няма да се чувствате разклатени и няма да чувствате някакъв дискомфорт през цялото това време. Напишете ми в коментар вие как успявате да направите прехода от лято към есен, въобще правите ли някаква огромна почивка между двата сезона, за да отдъхнете от ученето или изобщо не спирате. Ще се радвам да ни се получи един прекрасен разговор. Преди да приключа да ви кажа, че в описанието ще намерите актуалния ни график. От септември месец стартират групите ни по английски, гръцки и по немски, наживо и онлайн. Не забравяйте, че с това видео, което сте го изгледали, щом аз съм го казала, получавате еднократно 10% отстъпка. Важното е, когато ни напишете мейл, да ни споделите от кое видео сте разбрали за нашата отстъпка и кой курс искате да запишете. Ние сме тук, за да ви помагаме да учите езици с лекота и с удоволствие. Учи езици, за да опознаваш света. Благодаря ви, че бяхме заедно, че останахте до края. Целувки и не забравяйте да ни подкрепите с едно абониране. До скоро в следващото видео!